Хайде да посетим и великият феномен преподобна Стойна, жената, която е левитирала половин един метър във въздуха. Дарбата й се появява още на 6 годишна възраст. Също така е можела и да се телепортира. Има случай, който разказва, че както е стояла пред манастира, изведнъж изчезва и се явява горе над покрива на църквата. Изпадала е съзнателно в кома по 8 дни без пулс, но е предупреждавала, че ще се върне и да не я погребват. Тя е духовната наставница на така известната баба Ванга и предрекла, че тя ще добие тези способности. И двете са били слепи. Самата Ванга е ходила много пъти да преспива на леглото на Стойна, за да се зарежда. Самата тя е казвала, че Стойна е 10 пъти по-силна от нея. Веднъж двама недоброжелатели са се опитали да изровят и изкопаят гроба на Стойна с целта и надеждата да открият нещо скъпоценно там. След това единят полудява, а другият е убит. Може да си купите нещо за спомен, абсолютно всичко е осветено, аз лично си купих. На тръгване може да подкрепите малкият бизнес, като си купите нещо от тази 89 годишна жена. Ние го направихме.